Мислите, че България на този Европейски съвет? О, не, повече от един са със сигурност, така че за нас миграцията е огромен въпрос, Украйна и подкрепата за нея, как да се подходи към това, което се случва между израелците и палестинците, всичко това са проблеми, които са изключително важни за България, те имат своето отражение върху живота, така че няма как да ги отделим. Какво очаквате за миграцията, конкретно за България? Това, което очакваме, да първо да се приеме, че действително трябва фокуса да бъде повече върху защитата на външните граници, работата с трети страни, така че да могат да се връщат нелегалните мигранти и от тази гледна точка, че България и Румъния ще бъдат много по-ефективни вътре в Шенген, за да може да се постигне тази обща европейска цел. Това е, което ще кажа при дискусията. На какво разчитаме през тези два дни за Шенген? Ние не разчитаме на тези два дни. Ние разчитаме на целия период, от както започнахме да работим по промяната в законите, за да можем да убедим Нидерландия, че ние сме подготвени за Шенген. С защитата на границите на България, там имаме много съществен напредък през последните месеци и всичко това се отчита. Край на краища дипломацията трябва да си свърши работата, разчитаме на подкрепата и от другите държави, след като сме си свършили нашата домашна работа. Това, което очакваме, Европейската комисия да изпрати писмо до Холандия с покана за мисия. Очакваме положителен отговор за мисията. Господин премиер, моля ви поглед към нашата страна. Президентът събира Конституционния съд за енергийните такси. Моля ви за коментар и като добавка, че интереси защитава това сезиране на Конституционния съд. Тук ще си позволя да бъда малко по-рязък. Смятам, че действително с този сяк президента по никакъв начин не защитава българските интереси. Дали защитава чужди интереси, нека всеки сам да помисли. Коментарът ви за това съзиране? Аз смятам, че не е правомерно и че не трябваше да го прави. Това е против интересите на България. Може би защитава интереси на други държави, Русия, Унгария, Сърбия, не знам, но това не защитава българските интереси. А вие обсъдихте ли таксите с Европейската комисия? Каква е тяхната позиция? Това, което знаете до сега, това е реалната ситуация, изпратена е цялата информация. Аз току-що се видях с комисаря, който отговаря, те казаха, че разглеждат. Ако имат някакви коментари по техническата реализация, ще ги изпратят. Но никой не е казал, че тази такса не е правомерна. А какво ще ми кажете за днешните срещи с репортери по границите на Сарилова? Каква беше целта на тази среща? Целта на срещата е да се види България как се справя с препоръките по отношение на свободата на медиите, тъй като те са също част от доклада по върховенството на правото. И съответно да видим как можем да си помагаме взаимно в това отношение, тъй като Репортери без граници има инициативи, които са вдигнати на ниво Европейска съвет, Европейска комисия. Те са разумни инициативи, така че ние бихме могли да ги подкрепим и евентуално да бъдат приети на европейско ниво. А от друга страна, ние също имаме нужда от експертна подкрепа, за да видим как да осигурим още по-добра независимост на журналистите и на медиите, прозрачност на собствеността, публичност в финансирането, всички тези проблеми, които знаете много добре. Как коментирате днешното заседание, на което че вие се обсъждат енергийните теми? Кое заседание имате предвид? Смисъл, това, че ветото беше отхвърлено, това е очаквано, така че за мен няма изненади в това отношение. Господин премиер, разменете си кореспонденция с господин Певски и други народни представители. Ще продължи ли регулярно тази комуникация? Разбрахме, че господин Певски иска да му докладвате за вашите контакти с енергетиците. Кои са следващите стъпки? Кой на кого ще пише? Ако господин Певски има някакви активности, питайте го него, нали, за тях. Това, което мога да кажа аз, е, че ще си действам както са по правилата. Когато има въпрос, ще отговарям както се изисква, в съответните срокове, но това е начина институциите да си говорят една с друга. Така че това ще бъде отговорен. Чувствате ли се притиснат по някакъв начин от народа? Не, всяка от институциите си има своите задължения. Въпросът е никой да не очаква
че ще действаме извън нашите права и задължения. След като има въпрос, ще отговорим. Срока, разбира се, се определя не от това какво е поискал господин Пеевски, а от това какви са правилата. В случая мисля, че срока е 14 дни, така че ще отговорим, когато е необходимо. Като пример, каква е вашата оценка на външния министър по отношение на работата за Шенген? Първо искам да подчертая отново, че ние работим много добре с госпожа Габриел. Смятам, че нейните усилия и моите усилия и на другите участници в тези процеси се допълват. Всички трябва да се подкрепяме в нашето общо усилие да бъдат преодолени препятствията. Така че моята оценка е позитивна. Разбира се, както господин Пеевски има въпроси към мен, някои други депутати могат да имат въпроси към госпожа Габриел. Няма нищо необичайно тук. Господин премьер, понеже говорите за вашите усилия и за усилията на министъра на външните работи, какво ще се случи с тези усилия с вас, с министъра на външните работи, ако не влезе в Шенген до края на 2023 година? И ще се разпадне ли коалицията? Аз не виждам такава връзка. Това, което всички виждат и от всякъде го чуваме като коментари, че промените в законите вървят в темпото, което съответстваше на най-оптимистичните очаквания, с качество, което е достатъчно добро и съответстващо на очакванията и изискванията по-скоро на Европейската комисия, Венецианската комисия, Базелски институт. Така че ние напредваме. Дали това ще доведе до приемане на България, това вече не зависи от нас. Но нека да припомним, че тези промени са необходими и на българските хора. Ние искаме по-добра правосъдна система, така че това със сигурност ще го имаме, ако продължаваме по същия начин. Искаме по-добре защитена граница, така че да не влизат мигранти, някои от тях могат да бъдат и с терористични наклонности, така че ние трябва да си опазим границите. Ето това ще го имаме. Оттам нататък, пак казвам, дипломацията трябва да си свърши работата. Както вчера обясних в едно интервю, вероятността е много над 0%, но не е 100%. Каква е позиция на България за Хамас и Израел? Какво мислите? Трябва да има хуманитарна пауза и Израел? Това, което трябва да подредим, е, че първо имахме жестока, брутална терористична атака и тя трябва да бъде осъдена по всякакъв начин. Хората, които носят отговорност за тази атака, трябва да бъдат наказани по съответния начин. От друга страна, има си международни правила, има си права на хората, които трябва да се съобразяват. От тая гледна точка, всяка страна в конфликта, която има грижа за международния ред и за правата на хората, трябва да се опита да ги спазва максимално. Така че Израел има право да се защитава, има право да унищожи враговете, които му предизвикаха това нещо, но трябва да направи всичко възможно, за да запази невинните хора, така както искаме палестинците да пазят невинните хора в Израел.